Имаме слушател на линия. Добро утро. Добър вечер или добро утро. Добро утро. От Бугария се явува. Господя Нурджиева, како сте ми? Ами, пред некой ден Жан Митрев ми го върна живота още малко. Така? И съм безкрайно благодарна и на него, Бевте и на целият екип. Бевте по втор път кај него? За пръв път бех, само що му се явих за час и половина пушти кола да ме вземе от Благоевград. Или целата болница беше на нозе, како майка, како сестра, па не знам и като що човек ме приемаха повече от майчински односи. Поздравите ги всичките. А освен това, много ми имаха от това, що правите прекрасни средби, но никой никога не се подсети барем да ме покани. Ако не можем заради сърцето, що не ми е морет, барем ке бех задоволна от и некой се подсетил за мен. Много ми е болно. Сега вака, да не ви е болно, таа критика ја примам и јас и претпоставам дека и колегите и колешките мои, но за следната средба јас ве уверувам дека ќе бидете учесник, ќе бидете гости. Ќе бидете жива, ќе даде Господ здраве, ќе бидете живи. Тука не се најде доктор. За един ден се направиха толкова изследвания, колко овде ми велат. Тук китичини е 1000 лева. От Македония немам толкова мака създадено, колко фашистите не създадаха. Ми го взимат гробо. Сега по половин век се подсетия да ме прашат, шо е со гробо. А Министерски съвет, Народно събрание на Бугария, полиция, сите сакат да ми вземат гробо с остаткото на Гоце, що съм го платила от 92 година с сите потребни документи. Никой не ме защити от Македония, никой не дойде свеке да запали или цвете да стави на този гроб, а е обявен за паметник на културата, за историческо место. Що мислят? Оти Гоце немал татко и немало кой да се сгрижи за неговиот татко, да го погреби у нашия семейен гроб, дека пред това са погребани мои двама братя. Много ми е тежко за такви односи. Ако нека да ме почетат мене. И аз 4 години посветих на тая Македония. Бех во затвору на бугарските, а паше що дойде во Македония да бидат господари. Ме интернира на остров Тасос. За една нощ главата ми побеле. Оттам побегнах, се оключих во Народно-освободителната бригада. И чест ви прави на вас радиото, що 4 дена вие я кажувахте истината за годините 44-та, 45-та, 46-та година, за убийствата на Лазо Колишевски и на Калето, и во Велес, и во Штип, и во Струмица. Сега трябваше да помине цел век, за да биде покажена истинската история за този период. Чест им прави, поздравявам ги за това, що и аз от години ги пишех за тия събития, що беха тогава. И аз не добивах плата. 4 години. И аз немам едно ливче. От и аз съм била секретар на Ченто. От и аз ги съвзех първите учители македонски въобще, първите учители за предучилищно образование. Директор бех по Ченто. Аз напустих владата. Отидах учителка, създадех първи курс за детски учители. Защо мълчим? Тия, що майките им не били родени, трябва да ми решава съдбината и аз да добием единствено пенсия от Бугария, а барабар с то сите борци в Македония добиха документ от международни спогодби
Со моите прамоти треба дупло да ми се признае за трудов стаж и времето во затворо, и на остров Тасос, и у Народно-освободителната бригада. Никой нищо мълчи. Секретарките ли ги крият документите? Или що е така? Не знам как да го обяснам. Можеше Груевски кога пръв път го избра и аз лежих от съобрахяйка на Аморна, тука направена с квършени коски, да ме вземат 7 месеца во Костозглобна в болница, да ме стават на нози. 15 години аз одам на щаки и живеем и се борам. Но никой не ме помогна, а аз не можем да плакам ни за адвокат, ни за судии тука. Ги молих и амбасадата, и Груевски го молих. Груевски може да ми се яви първият ден, още кога го избра първият път, кога лежех в Охрид. После дойде на посета кай мене. А сега и аз немам можност. Некоя си ленче там секретарка ми вели, не она, а Пикеписка вели, е много добра жена. А шо она си крие името? Филимена Мановска ги държи сите мои документи и от международни спогодби, и от Централен архив български военен. Тук добивам грамоти. 18-9 орден, аз съм в болница, се добива тук грамота за мене от Антифашистския съюз. Защо не се срами Македония? Нека каже колко жени како мене дали. Херои ги правят. И аз я гледам какво сбори тая, како се викаше, герои направия Вера Ацева. Шо беше? Во Штип. Ние сме сите во штаба. Она се шеца со пиштол на газо. Видите ме мене, аз съм борец. Що е тоа? Како мислите да е моето сърце може да издържи толкова много мака от Македония? Тука Министерски съвет, молим, Министерския съвет, българския, без срам, без совест ми велят, не ке ти кремираме или ке ти дадеме некъде на друго место, али тоя гроб ке ти го вземеме. А защо и парите ми ги взимат, и гробо, и нема жив кой да ми помогне, и аз да можем да се преборам. Па не се срамат. Господин Урджиева, аз тебе замолам. Момент. Божидар Димитров фали Македония от българските гробове били защитени. Па шо барали българските там да умрат там? Защо барали да умрат в Македония? Борци ли били? Що били? И аз дойдех 22 годишна и да повелеят косите ми, да одам по пато. Гоце Делчев на 22 години учител в Штип. И аз 22 годишна дойдех в учител. Он в Ново село, и аз в Ново село. Лугите го памте още Гоце. По мене гледаха защитата и аз колко можех ги щитех. Нека се подсетат щипяни. Но нека тия, що довадат на власт по Борис Трайковски, да се засрамат. Единствен Борис Трайковски поченто се сети за мене во Торонто и овде да ни наградуват и 20-та с плакети. А от Македония, що имам аз? Едно листче немам. Нека се засрамат. Ки си умрам со толкова много болка. Никой не ме праша как живея. И аз саката намирам сили да се борам овде с областите, да немам подкрепа от никого. Защо? Що мислят? 182 лева пенсия имам. Къде са борците в Македония? Колко добиват? И при това изрично имат писмо в Народното събрание, саках да се сретнам с пратениците, да ме прашат що има, да им кажам. И аз да кажам што... Вака сега да ви кажам, ова што го говорите наистина е проблем, меѓутоа ова програма е за нешто друго, а тој проблем вашиот треба да се разговара со вас, меѓутоа за некоја друга емисија, а имате право кога ќе дојдете сега наскоро во Скопје, во Македонија, имате право да се сретнете со пратениците како што барате и со други луѓе,
па се ова што е проблем и што сакате да се реши овде во Република Македонија да издействувате и ми се чини дека ќе не идете на одобрување, на прифаќање и не е тоа некој проблем кој што не може да се реши. Сепак, јас ви благодарам што ја одбравте и програмата Гласот од Ковината да се искажете она што ви тежи, но ми се чини дека кога во некоја друга прилика би поразговарале токму за овој проблем малку и поопширно, тогаш ќе постигнеме вистинската цел. Сега мене ми останува да ви се заблагодарам што се јавивте, да ви посекам добро здравје и што поскоро да дојдете овде во Скопје и со властите, со владата, во собранието, се ова што е како ваш проблем да успеете да го решите, што верувам дека сите ќе бидат задоволни откако сето тоа и ќе се случи. Благодарам уште еднаш и се најубаво.